отбора се подкрепя независимо дали печели или губи. Истинските фенове подкрепят отбора в трудни и в лесни моменти. Привържениците на Ботев, Пловдив и Берое са част от един представителен национален отбор на феновете в България, който имаше щастието да участва и в специален турнир на привържениците от цяла Европа. Идеята за създаването на това сдружение беше точно да покажем едно по-различно лице на българските футболни привърженици, обратно на ширещо се в пространството, мислене, че хората само ядат, пият и се бият общо взето. С времето дойде и покана за участието на този турнир и постепенно, не без помощта на Български футболен съюз, с помощ спонсорирането на отиването, успяхме да направим хоренето там. Феновете на Ботев Пловдив бяха поканени на този турнир в град Львов, Украина, където се представиха достойно. И на следващата година получихме отново покана, но сдружението на Националното сдружение на феновете взехме решение единодушно, че е хубаво да се направи национален отбор на България, не от един клубен отбор да се ходи, да е по-мащабно, по-представително. И две години подред се организира такъв национален отбор, и който две години подред става шампиони. Просто крайна сметка ние затова се обединихме да е национален отбор. Там се представлява България. Нямаме абсолютно никакви проблеми това, че всеки от различни отбори различни пристрастия има. Там сме едно и затова не се получават и нещата. Да, трудно е. И двата финала ги печелим с ДУСПИ. Тази година полуфинал и финал с местни отбори. Единия Карпат и Влев. На финала с национален отбор на Украина. И въпреки всичко, излизаме победители. Разбира се, напълно нормално е, след като ние сме първи в историята на този турнир, отбор спечелил два поредни турнира. През 2015-та, живот и здрави, се надяваме да отидем отново да защитим титлата си. Тук искам да отбележа, че първата година помощта финансовата дойде от едно-две места, докато през последната година няколко клуба футболни откликнаха, лигата също така, община Стара Загора, община Пловдив, и разбира се, надяваме се колкото се може повече хора да ни помогнат, се от на това престоя на момчетата там да бъде по-добре обезпечен. Когато обаче се стигне до матч между Ботев и Берое, всеки заема своето място на трибуните. Когато няма форум, в който защитаваме цветовете на България, естествено, че всеки се защитава клубните цветове. Ще го направим по един достоен начин, както ние, така и предполагам колегите от Стара Загора. За нас е добре, че от 2007 те нямат победа там. Да не говорим, че над 20 години нямат победа над Беро изобщо. Като една шеговита отметка мога да кажа, че в Украина дори на карти паднаха от феновете на Берое. Така че, разбира се, ние искаме победа и за нас е важно, за да запазим мястото си в тройката. Един от първите мачове, на които мога да кажа, че съм бил активен и подкрепял отбора си от агитката, беше 99-та година при първото ни домакинство в А-група. Един човек, Камилата, тогава много помогна отбора да се завърне и града ни да представлява отново, да имаме представител в А-група. Тогава победихме 5-2 с две ДУСПИ за тях. От ДУСПИ им бяха головите. Беше страхотно изживяване. Значи всеки един фен на жълто-черния клуб знае, спомни си или е чувал за мога да кажа великото 8-1 в полза на Ботев Пловдив в годината, в която Берое става шампион. Мисля, че това е прецедент в футбола, шампион да загуби с такъв резултат. Наистина малко е соленичко това 8-1 в шампионския ни сезон, което те обичат да натякват, но аз не му давам голямо значение, тъй като тогава за 3 минути са получили 3 ДУСПИ. Както всички знаем, отбора ни е бил натровен. Имало е други методи, които са работили против това Берое да стане шампион тогава. Не, помня всичко с добро, това са хубави мачове. Може би всяко едно гостуване в Стара Загора е много тежко за нас. Както знаете и зрителите, почти винаги Берое излиза победители, но надявам се това скоро да приключи.